Здравейте! Да се представя, казвам се Борислав Димитров и в това кратко видео ще направя презентация на компенсаторния план на компанията Atomy. Atomy е компания от Южна Корея и вече от около 2 години е в Европа, така че много хора най-вероятно имат желание да се запознаят как точно функционира компенсаторния план на компанията и как могат да развиват бизнес чрез тази платформа за електронна търговия. 35% от оборота на компанията се разпределя като комисионна за хората като мен и като всички вас, които гледате това видео, за което ви поздравявам. Това означава, че имате интерес да научите как можете да получавате комисионни от Atomy. За да бъдете член на платформата, нямате никакви финансови ангажименти. Това е единствената компания, която ви предлага един глобален бизнес без никаква инвестиция финансова. Членството е безплатно, освен това е глобално. Номера, който получавате като член, важи за всички 57 държави, които са отворени и тепърва ще се отварят още много други, така че с този членски номер имате достъп до всички платформи, откъдето можете да пазарувате, можете да правите и бизнес партньори на всички тези държави. Личните точки никога не се губят. Значи всички покупки, които правите вие лично от вашия онлайн магазин, се натрупват тези точки и са завинаги, никога не се губят. Без задължителни месечни покупки. Това е изключително интересно, особено за хората, които познават други бизнес компенсаторни планове от други фирми, че винаги има условия за да получите някаква комисионна, трябва да имате някакъв пакет, някакви покупки, задължителни всеки месец да правите. Тук в Atomy това не съществува. Таван на комисионната. Това е много добра идея на президента на компанията Atomy, Ханхел Парк, да сложи таван на комисионната, защото по този начин се гарантира, че хората, които се включват по-късно, също ще имат възможност да печелят комисионни, защото хората, които първи са се включили, няма да вземат комисионните и за тези, които идват по-късно, да не остават, както се случва в абсолютно всички други компании от Network Marketing. Поддръжката на членството на платформата е с една годишна покупка. Това е изискването един път на годината да си купите нещо, без значение какво. Дори минималното да е, една покупка на година ви гарантира, че вашето членство няма да бъде анулирано и да продължавате да получавате комисионни. И този ваш номер, членския ви номер на платформата, можете да го оставите в наследство на вашите деца и съответно на вашите внуци. 3 поколения. И как се разпределят всъщност тези проценти? Първата възможност да получавате комисионни е чрез общата комисионна. Тук 44% отиват за обща комисионна. Всеки един от продуктите на компанията носи някакъв брой точки. Винаги са в хиляди. Затова не се плашете, когато видите, че 10 000, 300 000 или пък тук 1,5 милиона, това МЕ означава милион, К означава хиляди. Примерно, една кутия четки за зъби, Atomy, които са 8 четки в кутията, струва 7,99 евро. По 1 евро е една четка. Една кутия ви носи 5000 точки. Всъщност, с 2 кутии закупени, вие вече квалифицирате, имате 10 000 лични точки и можете да получавате комисионни. Това е условието. 32 лева всъщност сте похарчили за изключително високо качество четки за зъби. 16 четки имате и вече имате възможност да получавате комисионни. Условието е изпълнено.
Всеки от продуктите, както казах, носи точки. Примерно, продукта звезда на компанията Хемохим носи в Съединените щати 60 000 точки. Така че говорим за хиляди, бързо се трупат точките и бързо започват да се печелят комисионни. Какво е необходимо, за да печелите комисионни? Работим в бинарна система. Бинарна система означава два екипа, ляв и десен екип. Вие с вашия спонсорски номер, вашия номер, имате възможност да регистрирате само двама човека. Един от ляво, един от дясно. Вие можете да регистрирате десетки и стотици хора, но всеки следващ го регистрирате с номера на предходящия. По този начин помагате на хората, които вие сте поканили и на хората, които са се включили преди това. Защото винаги слагате един по друг в дълбочина. Затова тук пише неограничено глобално ниво и 100% натрупване. Това е много важно да се разбере тук. Обърнете внимание какво означава 100% натрупване. Дали някой на ниво 10, 20, 100 или 1000 си купи една кутия омега-3 или една кутия пробиотик или един шампуан или паста за зъби или каквото и да било от онлайн магазина на Атоми, 100% от точките идват при вас. 100% от точките се натрупват като групови стойностни точки. За да направите вие един цикъл, една комисионна, трябва да имате баланс между левия и десния крак. Винаги, обикновено, по-слабия крак, нали, когато се изравни с по-силния, се прави цикъл. И какво е необходимо? Ето, тук е показано. Първото ниво, първата комисиона, която можете да получите, може да бъде или 15 евро, или 45 евро. За целта трябва да имате 300 000 групови стойностни точки отляво и 300 000 групови стойностни точки отдясно. В деня, в който това се случи, вие получавате комисионна. Тя ще бъде 15 евро, ако вие имате между 10 000 и 300 000 лични стойностни точки, но ако имате поне 300 000 или повече, тя ще бъде 45 евро. Така че хората, които искат да развиват бизнеса, от една страна е хубаво да пробват колко се може повече продукти и много бързо ще се влюбят в тези продукти, защото са с изключително високо качество и цената е възможно най-ниската за качеството, което се предлага. Затова бизнес концепцията на компанията е абсолютно качество на абсолютна цена. Нямаме конкуренция в световен мащаб. Следващото ниво е 90 евро. 90 евро комисионна се получава, когато вие вече сте натрупали 700 000 лични точки и двата екипа, левия и десния, направят баланс, цикъл от в този ден, в който това се случи, 700 000 от ляво, 700 000 от дясно, получавате комисионна от 90 евро. И така се расте. Личните стойностни точки се натрупват и никога не изчезват. От тях зависи колко ще бъде комисионната, но има таван и тук 2 милиона и 400 хиляди лични стойностни точки. Когато достигнете, вие вече квалифицирате за всички нива нагоре до край да получавате, без да сте задължени да трупате повече лични стойностни точки. И както казах, тези точки са вечни. Оставяте ги в наследство на вашите деца, след това те ги оставят в наследство на техните деца. Така че с вашата бизнес кариера вие помагате на вашите наследници. Едно, че получавате продукти с високо качество, второ, че давате една стабилна финансова база
за деца и внуци. Но да продължим с цифрите. 180 евро цикъл се прави, когато имате 1,5 милиона отляво и 1,5 милиона точки отдясно. Двата екипа са натрупали с покупките по 1,5 милиона. В деня, в който това се случи, този баланс, това изравняване, получавате 180 евро. Тези цикли могат да бъдат всеки ден от месеца, с изключение на неделята. Неделя не се отчитат комисионни, не се отчитат цикли. И по-нагоре следващото ниво е 270 евро, 450 евро, 750 евро до 900 евро. Това е тавана, за който говорихме. 900 евро на ден. Не повече. Това е относно общата комисионна. Следващата комисионна е комисионна за майсторство. И тук са ранговете, които ви дават бонуси. Първият ранг е Sales Master. За да станете Sales Master, трябва да имате 2,5 милиона точки отляво, 2,5 милиона точки отдясно за 15 дена. Това е условието да квалифицирате като Sales Master от 1 до 15 или от 16 до края на месеца. Това са възможностите. Значи 2 пъти в месеца можете да квалифицирате като Sales Master. И съответно бонуса за тази квалификация е 380 евро. Ако този пример тук, това показва. За да станете Sales Master, трябва да имате минимум 8 цикъла, от които получавате по 45 евро, плюс 380 евро бонус, 740 евро имате в вашата банкова сметка, ако сте квалифицирали първата или втората половина от месеца. Ако и двете половини от месеца сте квалифицирали, тук е по 2. Затова тук е упоменато 1400 до 2800 евро е доходът на един Sales Master. Следващия ранг е Diamond Master. За да станете Diamond Master, трябва да имате 2 Sales Master отляво и 2 Sales Master от десния екип. Дохода на един Diamond Master е между 2800 и 5600 евро на месец. Следващия ранг Sharon Rose Master. Също 2 Diamond Master отляво, 2 Diamond Master отдясно. Ви квалифицират вие да се качите на ранг Sharon Rose Master и месечният доход на тази позиция е между 5600 и 14 000 евро. Тук искам едно отклонение да направя за историята, която вече компанията има. Тя е на 14 години, 2009 е създадена. Хората, които са достигнали до тези рангове, им е коствало около 5, 6, някой 7, 8 до 10 години. Говорим примерно за един стар мастер, която е 4-та степен, нали? Но обърнете внимание, че един стар мастер получава между 14 000 и 28 000 евро на месец. Така че няма много други варианти, опции, човек да избере бизнес план, за да може след 7, 8 или 10 години да има този доход. И този доход имайте предвид, че е пасивен доход, защото вие не работите да се случва това всеки месец да ги получавате. Хората, които вече са във вашата структура, те са консуматори, аутоконсуматори, те са свикнали да си купуват пастата за зъби от тази платформа. Така че вие не му се обаждате да му кажете, ти този месец не си купил паста или шампуан. Хората си купуват така или иначе. И с всяка покупка точките се трупат и вие получавате този доход. Така функционира системата. Но да продължим напред. Казахме за Star Master, Royal Master.
получава между 28 000 и 56 000 евро на месец и за да квалифицирате за този ранг, трябва да имате двама стар мастера от ляво и двама стар мастера от десния екип. Предпоследното стъпало, Crown Master. За да станете Crown Master е необходимо да имате двама Royal Master от ляво и двама Royal Master от дясно и съответно месечният доход е между 56 000 и 73 000 евро на месец. И последното стъпало, мечтата на всеки амбициран да достигне до последното стъпало е Imperial Master. Imperial Master има доход от около 100 000 евро на месец и за да стигнете до това ниво, до този ранг, трябва да имате двама Crown Master от ляво и двама Crown Master от дясно. До това ниво до сега са достигнали 13 човека. За 14 години съществуване на компанията, 13 човека са успели да достигнат до това ниво. Това означава, че системата работи. Доказано е и хората, които изпълняват условията, достигат до тези нива и до тези доходи съответно. Остана да обясним още 36% къде отиват. 30% са тук. Това са награди при първа квалификация. На всеки един от тези рангове, които обяснихме, вие получавате предметни или парични награди, екскурзии, бонуси. Виждате тук примерно за Star Master 8000 евро в брой получавате при първа квалификация. За Imperial Master сумата е 864 000 евро в брой. Това е отделно от всичкото, което говорихме, от месечните доходи. Това е отделно, еднократно получавате тази сума. Освен това, примерно Imperial Master получава 4 екскурзии, кредитна карта с 12 000 евро. Всеки месец се зареждат в тази карта и не се натрупват. Трябва да ги изхарчите. Ако не, се занулява и на първо число отново ви слагат 12 000 евро. Собствена кола с шофьор и офис с асистент, с секретарка или секретар по ваше желание и заплатата на асистента е от фирмата и съответно заплатата на шофьора също е от фирмата. И остана да обясним тези 6% къде отиват, те са за образователни центрове. Когато човек се регистрира като член на Атоми, последната стъпка е да се избере център, на който принадлежи. Тия са центрове за обучение, които помагат на хората да пробват продуктите, да получават примерно продуктите без такса. Когато се изпрати в центъра, няма такса за пратката да се плаща и най-вече се правят демонстрации на продуктите, да видят хората и да се запознаят с продуктите Атоми. Всеки един има възможност да отвори такъв център, предположение, че е минимум Sales Master. Това ниво, ако сте квалифицирали първото ниво, имате възможност да отворите свой образователен център и всички хора, които са регистрирани към вашия център от техните покупки, затова тук казва 6% от продажбите. Всички точки, които продуктите носят във вашия център, влизат в сметката на този, който е лидер на центъра. Това е последното, което исках да обясня. Благодаря ви, че стигнахте до края на тази презентация на компенсаторния план Атоми. Успех желая на всички, които вече са членове и дързаят по тази бизнес кариера. На тези, които все още се двумят, искам да кажа, не се двумете въобще, струва си, нищо не губите, но много има за печелене, много ползи и облаги носи членството на Атоми, на платформата Атоми. Успех на всички и ако нещо не е ясно, можете да се свържете с мен
или с човека, който е споделил това видео, за да се изяснят неща по компенсаторния план на компанията Atomy. Това е от мен. Чао!